БДЖ увеличава цените на билетите. Темата сега коментираме с доктор Людмил Иванов, експерт по управление и цифровизация на железопътния транспорт и част от клъстер Зелен транспорт. Здравейте! Здравейте и добро утро! Добро утро! Доктор Иванов, защо пътуването с влак ще стане по-скъпо? Това е нещо очаквано, което при вас, във вашето студио, коментирах още преди половина година, че е необходимо 20-30% да бъде направено увеличение на цената на билетите. Сега има два подхода. Те са избрали явно от Министерството и от БДЖ единия. Той е на всички влакове, които ще се движат и там услуги, да бъдат повдигнати увеличени цените с около 20%. Другия вариант беше евентуално, след като дойдат там едни около 76 вагона следващите седмици, сравнително запазени втора употреба от Deutsche Bahn, то, например, на цялата мрежа на всички влакове, които се движат, да бъде дигнат 10%, а около 30% да бъде завишението на новите влакове, които ще се съберат около 8-10 композиции, които ще се движат ежедневно из страната ни, където вече ще се види по-висока цена, по-високо качество. Така е по-справедливо. Но ще се промени ли качеството на ЖП транспорта в България? Следващите няколко седмици очаквам да има известно подобрение предвид новия подвижен състав, който ще дойде втора употреба все пак. Толкова бързо ще стане за няколко седмици? Те просто ще тръгнат 8-10 композиции из страната, които ще са значително по-добри от старите. Старите са 30-40, дори 50 годишни. Нека да коментираме и темата за това, че българския железопътен пазар се отваря и за частни оператори. С какво очаквате да се промени това и какво е мястото на БДЖ пътнически превози на транспортния пазар? Вероятно следващите седмици до близкия месец-два държавата, Министерството ще обяви нова процедура за договор за обществена превозна услуга или това ще е договор, който ще субсидира пътническия железопътен транспорт следващите 15 години с пари от държавата. Там има два подхода. Аз, доколкото виждам, вероятно Министерството е избрало първия. Той е цялата територия на страната да бъде пусната, обявена в един лот и всички да се надяват по един друг начин на БДЖ пътнически превози да го спечели. Има една голяма слабост в това нещо. И тя е, че ако се появи сериозен международен или български играч, то може да спечели вместо БДЖ и БДЖ де-факто ще престане да съществува. А не е ли идеята, когато се отвори пазара, именно така да има конкурентоспособност, да може пътниците да избират коя услуга да ползват, да може и компанията БДЖ да се подобрява? Втория подход, това е да се обяви цялата територия на страната, например на 4 лота отделни, където да могат да бъдат включени различни оператори, други български или международни, като моето предложение е първия лот да е София, хъб София с юго-западната част, втория да е от София всичко на юг от Стара планина до Бургас и третия и четвъртия това са Северна България, като тя бъде разделена пропорционално. Каква е разликата от това ваше предложение и с това, което ще се случи? Ако се появят други сериозни играчи, то БДЖ има шанс да спечели 1, 2, 3 от лотовете и има по-голяма вероятност да продължи да съществува и за в бъдеще. И ще можем да влезнат на пазара и други, вероятно български превозвачи. А не може ли БДЖ да продължи да съществува на българския пазар, като се подобри като услуга и тогава да спечели каквото трябва? Значи тук говорим за свободна конкуренция. БДЖ в момента е в, да кажем, лошо състояние във всяко едно отношение. Техническо, икономическо, финансово, каквото се сетите. И ако се появи сериозен играч, то ако бъдат поставени нещата наравно, има голямо съмнение, че БДЖ ще може да предостави по-добра оферта на тази тръжна процедура, която ще се обяви. Какъв е методът да се подобри състоянието на БДЖ, така че тя да може да предлага конкурентоспособни оферти? Нов подвижен състав, нови технологии, цифровизация, нови системи, както за билетоиздаване, техническа поддръжка,
въобще почистване, каквото се сетите. Там нещата са спрели, за съжаление, преди 20-30 години. В допълнение към тези две концепции, един лот и друг лот, има България железопътни направления, които са печеливши в момента или са на границата на да бъдат печеливши. Това са София, Горна Оряховица, Варна, София, Пловдив, Бургас и Пловдив, Свиленград, като може би е добра идея те да бъдат извадени от този договор за обществена превозна услуга и да не бъдат субсидирани от бюджета. Причината е, че те така ли иначе са печеливши и там може да се развие реална конкуренция. Какво имам предвид? По едно и също направление да могат да се оперират 2, 3, дори 4 оператора, които да се конкурират на база цена, качество. Подобно нещо се случва, например, Мадрид, Сарагоса, Мадрид, Севилия, където оперират 3-4 различни оператора, предлагат различни цени, различни ниво на качество на услугата. Допускам, че ще се подобри значително качеството на транспортната услуга. Ако тези направления се запазат и се субсидират, то следващ играч, ако влезне иска да вози по направлението, примерно София-Варна, той няма да е достатъчно конкурентоспособен, защото другия играч, той ще е субсидиран от държавата. Има ли достатъчно механизми и достатъчно способност от страна на администрацията, от страна на управляващите органи да поддържат такива различни системи за превозните направления, за различните превозни направления у нас? Тоест един лот да се управлява по един начин, друг лот да се управлява по друг начин, или ще настане хаос? Технически е възможно. Това са различни предприятия, различни превозвачи. Просто всеки ще има различни направления, които ще обслужва. БДЖ едни, някой частен или чуждестранен други. Вече за билетоиздаването ще е по-интересно. Вероятно държавата ще трябва да се намеси, защото ако един оператор, например, е взел София Кулата и някой пътник иска да се вози по това направление, но той продължава до Бургас, той трябва да му се издадат 2 билета. Трябва да се направи така, че той с един билет да стигне до Бургас и средствата, които ще постъпат от този билет, да се разделят на двете предприятия. Говоря теоретично. Това не е малко предизвикателство, защото предполагам, че много от нашите зрители, които им се е налагало да кажем, да презаверят билет на каса в БДЖ, са изпитвали немалко трудности по този въпрос, така че системата за билетите не е за пренебрегване, що се отнася до тази система, до това ваше предположение. Как може това да се подобри, за да няма такива спънки, които да се оказват, че са камъчетата, които са преобърнали каруцата? Цифровизация, нови платформи, където могат да се издават билети. Тук БДЖ направи едно подобрение, но аз не виждам какво е подобрението. Смениха бланките на билетите, които се издават отново на ръка от кондукторите, начални влаковете в гарите, в влаковете. Не говорим 21 век, мобилни устройства, смарт телефони, а ние просто сменяме кочана. Тук говорим за друго ниво. Как ще се промени транспортните услуги у нас? След като се въведе именно това, че се отварят за частни превозвачи? Очакваме да се повиши качеството. Сега зависи какво ще се случи следващите месеци. Дали ще има, как ще подходи Министерството. Един или няколко лота, зависи какви оператори лицензирани железопътни ще се появят. И да видим как ще тръгнат нещата следващата година. Сега един сериозен проблем виждам, че това пускане на тази процедура се очаква, да кажем, близкия месец да се случи. То извървяване на целия път ще отидем някъде септември-октомври и тогава ще се разбере кой ще е следващия оператор. Дали национален, дали разделен на няколко. И този оператор, ако не е БДЖ, той има 2-3 месеца да се подготви. Ако е за цялата страна, това говорим за около 130 композиции и въобще цялата дълга процедура и неща по стартиране на тези. Така че аз допускам, че държавата ще вземе решение и ще удължи този съществуващия договор с още 1-2 години, за да има време да се случи промяна. Възможно ли е да настъпи транспортен хаос, железопътен, ако държавата не предприеме този вариант, който вие предполагате? Не, мисля, че няма да се стигне до там. Сега има някакви идеи, които чувам.
за да се гарантира работата на всички служители от системата на БДЖ. Ако се появи друг оператор, то да бъдат автоматично прехвърлени към него. Това според мен е безмислено, защото така или иначе новия оператор той ще има нужда от този персонал. Въпросът е, че новия оператор ще бъде по-гъвкав, ако не му се дадат директно 6000 човека. Той ще си вземе цялата експлоатация, вероятно, но след няколко месеца, като си подобри системите за управление, той ще намали администрацията, която е абсолютно раздута в БДЖ. Говоря хората, които стоят на бюро. Отделно, с една съвременна система за билетоиздаване, имаме около 600-700 касиери на гари и спирки. Те могат да бъдат редуцирани. Защо ние да прехвърляме ни 6000 човека, като няма смисъл? Ако стъпят нови чужди оператори на българския железопътен транспорт, по какъв начин те ще набавят именно тези служители, от които имат необходимост? Ще ги издърпат от БДЖ или може би ще се отворят някакви нови възможности? Основно от БДЖ, няма да се заблуждаваме. Другото, че вероятно те ще направят сериозни постъпки към висшите училища, които обучават кадри за железопътния транспорт, както и средните, да може до 3-4 години да има повече кандидати, желаещи, които да работят в системата на железопътния транспорт. Кои са европейските държави, които може да ползваме за пример, които са запазили държавните си железопътни предприятия? Също така има и частни оператори и има една добра симбиоза между бизнеса там. За мен добър пример е Испания, където оперират много частни оператори или да кажем други, различни от държавния. По едни и същи направления те се конкурират. Там можеш да си вземеш билет, който е на 1/3 от реалната цена, на половина от реалната цена, ако го купиш примерно 2 месеца по-рано. Например, купуваш 10 евро онлайн. Ако го купиш от каса, може да платиш 20 или 30 евро в деня на пътуването и ти можеш да си редуцираш разходите. И това не всички превозвачи го предлагат, но някой. И зависи, ако можеш да планираш 2 месеца напред, кога ще пътуваш, можеш да си намалиш от цената. Възможно ли една такава система, една такава европейска практика да бъде приложена и у нас? Защо не? Възможно е. Както при авиокомпанията, авиоиндустрията. Там можеш да си купиш предварително билет и той да е на едва ли не 10-кратна по-ниска цена, отколкото ако го купиш в последния момент. Какви са алтернативите на железопътните пътнически превози у нас? Да кажем, че не са кой знае колко много големи алтернативите, защото хората, които пътуват с железопътен транспорт, голяма част от тях трудно биха се насочили към автобусен или личен транспорт заради ниската цена на услугата. Ще се запази, ще се засили ли интересът на българите към ЖП транспорт? Това в голяма степен зависи от маркетинговата политика, дали на БДЖ след няколко месеца, година-две или новия оператор. Тенденцията е, например, София-Перник има капацитет много повече пътници да се качат на железницата и да остават личните си автомобили. Въпрос е на капацитет на превозните средства, на добро разписание, на хигиенични и приятни условия за пътуване. Много ви благодаря за този разговор. Доктор Людмил Иванов, за цените на БДЖ, както и за предстоящите промени там.